И така, дами и господа, имам чест и уважение да ви представя моя приятел и колега Мерито. Бурни аплодисменти! Аплодисменти за Мерито! Аплодисменти! Здравейте, здравейте, добър вечер на всички! За мен е истинско удоволствие да бъдем заедно тази вечер. Искам да питам, има ли влюбени? Има ли женени? Има ли разведени? Важното е да сте щастливо разведени. Сега обаче днес се дарят на влюбените и искам да поздравя всички влюбени с ето тази песен. Айде всички влюбени! Заповядайте на танца и го погледнете това красиво, прекрасно момиче за всички влюбени тази вечер. Yes. Никога цвете ни ти подари, бях се помислил за много бели. Беше глупо за мене да съм нежен с тебе. С теб не танцувах един път дори, колкото и да ме молеше ти и редовно за тебе нямах никакво време. Сега да си тук, ще ти купувам цветя всеки ден и ще те взимам навсякъде с мен, ще си те пазя любов. Сега да си тук, няма да чуеш, танцувай сама, милата ми пак танцува сега, само че вече с друг. Айде! Лай, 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 лай. Толкова малко направих за те, как да обичаш по-нове човек, но каквото заслужи, вече си го получи. Не си да бъда с друга жена, гледам я все едно, гледам стена. Мисля само за тебе, мисля само за тебе. Сега да си тук, ще ти купувам цветя всеки ден и ще те взимам навсякъде с мен, ще си те пазя любов. Сега да си тук, няма да чуеш, танцувай сама, милата ми пак танцува сега, само че вече с друг. И се моля ти поне да си щастлива, щом не мога аз и дори да ме боли, радвам се за вас. Той ти дава всичко, дето аз пропуснах да ти дам. И от мене нямаш точно след което сам съм си виновен. Айде! Поради! За всички влюбени тази вечер! Айде! Сега да си тук, ще ти купувам цветя всеки ден и ще те взимам навсякъде с мен, ще си те пазя любов. Сега да си тук, няма да чуеш, танцувай сама, милата ми пак танцува сега, само че вече съм друг. Отново искам да ви кажа, че много се радвам да бъдем заедно тук тази вечер. Сега, освен че има влюбени, както разбрах, има ли хора, които празнуват Трифон Зарезан? Я вдигнете ръка, които празнувате Трифон Зарезан всички. Аз също празнувам Трифон Зарезан. Обаче, има ли едно цвете да подариме тук на една красива дама тази вечер? Има ли? Сега тук ми дадоха едно цвете да го подаря на една красива дама. Свободна.
Има ли такива тук тази вечер? Да подарим на някой... Мадам, вие свободна ли сте, извинете? Сега, на кой да го подарят цвете? Вие свободна ли сте? Заповядайте, това е за вас, това цвете, чувствайте се добре на празника. Аплодисменти за момичето. А сега тук ми казва, че който празнува трифол за Резан, има цели 3 бутилки. Обаче тези, които празнуват трифол за Резан, трябва да бъдете много шумни, за да ги получите. 1, 2, 3. Я шо тази вечер има ли шумни? Много ли ви се пие? Дайте ги на оркестъра. На кой му се пие най-много тази вечер? На оркестъра. Там имаме шумна компания тук. Я да чу има ли шумни тази вечер? А не! Сега, аз предлагам да включиш така устройството за измерване на децибели и след няколко песни да преценим коя е най-шумната компания. Ще подарим една по една бутилките на най-шумните тази вечер. Сега, има една песен, която се казва Не мерси. Тя е за всички бивши. Айде! Айде! За най-шумните тази вечер! Заедно! Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, поне ще изплачеш очите си. За какво ми звъниш, давай набързо, не ме занимавай с глупости. Да се бъднах, че с тебе тръгнах, но втори път не ме стига. Айде! Всички приятели на свете, горе, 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 горе! Лай, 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 лай. Добре, ще. Въздуха не буваше и пак бях с тебе. Нищо да ми правеше и пак бях с тебе. Жестоко се излагаше, прощавах, но стига. Не съм ненима ли, не забравима ли, не си от тия. Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, поне ще изплачеш очите. Заповядайте да сега. Давай набързо, не ме занимавай с глупости. Да се бъднах, че с тебе тръгнах, но втори път не мерси. Айде всички! И така, а от мен има един подарък, една бутилка уиски за най-сериозните на дансинга. Заповядайте на дансинга, приятели! Чакай малко! Видя, че съм добре, това те побърва. Кажи защо преследваш ме, какво ти се случва? Като шамар ли ти дойде, целувам се с друга. Незаменима ли, незабравима ли, не си от тия. Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, поне ще изплачеш очите си. За какво ми звъниш, давай набързо, не ме занимавай с глупости. Веднъж се бъднах, че с тебе тръгнах, но втори път не мерси. Знам, че за бившите, като за мъртвите, се говори добро или нищо. Ако искаш звъни, пазя номера ти, само за да не ти вдигна вече. Айде, никога повече! Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, поне ще изплачеш очите си. За какво ми звъниш, давай набързо, не ме занимавай с глупости. Да се бъднах, че с тебе тръгнах, но втори път не мерси. Айде на всички следваща песен! Сега, дами и господа, имаме една изненада за вас тази вечер.
Обърнете се и посрещнете Галена! Айде, къде е Галена? Идвай! Шегувам се, приятели, Галена няма да дойде. Посрещете Калка! Айде! За дай ми 5 минути да те целуна, да усетя любовта ти. Полудя и мъжа ми ще ми хване и голям скандал ще стане. Айде, има ли шумни? Вау! Моя мъж ме подозира, да го кажа ли за нас? Или казвай му веднага, или ще му кажа В телефона аз. до кога ще си женски имена? До кога ще те деля? С тебе вкарах се в деля. Не бих те заменил за никоя. Какъв е той мой късмет да се влюбя точно в теб. Обичам те! Айде всички на чуса! Дай ми 5 минути да те целуна, да усетя любовта ти. Полудя и мъжа ми ще ми хване и голям скандал ще стане. Пушия, ма пушия, от първото ме хвана. Айде, момчета! За най-сериозните бичове! Иде тук! Оле, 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 пиям караш кола. Няма оле, няма моле, идвам да те отвека. Кога с двама ми повече не се търпи. До кога писна ми? За теб живота си ще променя. За тебе съм готов да умра. Какъв е той мой късмет да се влюбя точно в теб. Обичам те! Не съм Ръцете горе! 1, 2, 3! Ей, като гледам те, с него ставам крив. Ако не гледам те, не усещам, че съм жив. Ей, като с него спям. Не съм негова. Умира, кажа ли за нас, не кажа ли. Айде всички! Ръцете горе, да ми 5 минути да те целуна, да усетя любовта ти. Полудя и мъжа ми ще ми хване и Седно 5 голям скандал ще стане. Ръце! Да ми 5 минути да те целуна, да усетя любовта ти. Полудя и мъжа ми ще ми хване и голям скандал ще стане. Сега моля, дайте ми едната бутилка да подарим, тук вече си имам любимци. Може ли една бутилка? Къде се намират моите асистенти тази вечер? Ето едната бутилка, благодаря. Благодаря ти, прекрасна си. Отиват пред от тия момчета, защото са много шумни. Заповядайте, момчета. Обаче, чакай. Има едно условие. Трябва да изпиеш с мене. Айде, параноя! Айде, всички готови сме! Горе! Параноя пак ме тресе. Няма ли тебе в сърцето ми ще спре. Параноя ще ме отнесе. Това без теб живот ли е? Параноя пак ме тресе. Няма ли тебе в сърцето ми ще спре. Страшна параноя ще ме отнесе. Това без теб живот ли е? Ръцете горе! Нашата песен днес случайно чух. Така ми бръкна в сърцето точно тук. На нея колко с тебе сме изпили. На нея колко любов сме правили. Пак съм будна в 5 сутринта, като зомби кръстосвам аз града. Айде! Вече месец не ме хваща сън, откакто те няма
за моят приятел за Герман и за цялата компания на здраве. Айде! Да съм щастлива, как след тебе мога. Живота ми е пълна катастрофа. След тебе виж ме, просто съм трагична. След тебе